Скъпи абитуриенти, много се извиняваме за техническите неизправности на училищното изпращане. Моля, приемете този концерт като нашето искрено извинение. Здравейте, скъпи гости от мен! Здравейте и на вас, драги съученици, уважаеми учители, обичани абитуриенти! Приветстваме ви на тази годишния ден на таланта, който се организира в чест на завършването на нашите 12-класници и разкрива талантите на нашите съученици. Таланти? Колко да са таланти? Християни, не ги подценявай. Ще видиш колко талантливи личности има в нашето училище. А на вас, скъпи гости, желаем приятно забавление. След скриването на концерта с нашумелият португалски хит за ръке и салата, следва изпълнението на музикалните таланти Петър, Ренета и Константин. Моля, аплодисменти!